Днес в Националния прес-клуб на БТА в София ще представим предстоящото трето издание на Международния балетен конкурс Сара Нора Прима, заедно с провеждаща се по време на конкурса Балетна академия. БТА е медиен партньор на конкурса и на академията още от неговото първо издание. Той се провежда в Бургас и ние имаме договор от 2023 година, съгласно който БТА получава и разнообразни материали с уредени авторски права, които разпространяваме по каналите си на български и на английски език. Използвам случая да кажа, че това не е единственият фестивал, с който партнира БТА. Ние сме партньори на поне дозина фестивали, на Международния театрален фестивал Варненско лято, на фестивала за документално кино, посветено на изкуствата, Master of Art, на Европейския музикален фестивал, на Джаз феста в Банско, на Международния джазов фестивал, също Джаз феста в Боровец и на Международния джаз фестивал Емил Илиев в Боровец, на Мартенски музикални дни, на фестивала Аполония в Созопол, на фестивала Пиана екстраваганца на Людмил Ангелов, на наградите Стоян Камбарев. Надявам се, че изброих по-важните от тях, както и на фестивала Сурва и целият културен календар на Перник, а също и на фестивалите, организирани от община Троян. Нещо повече, през последните 3 години, след възстановяването на списание ЛИК, ние издадахме специални броеве за някои от тези фестивали, например за Бургас и морето, Бургас града, където се провежда и балетния конкурс, за Варненско лято, за Златна роза, Варненския филмов фестивал, за фестивала Сине Либри, за кино по литературни произведения. През тази година, през юли, между 5 и 13 юли в Бургас за трети път ще се проведе Международния балетен конкурс Сара Нора Прима и при нас е Сара Нора Кръстева, чието име носи фестивала. Не е идеята за това България да продължи една много стара традиция за балетен конкурс, който има огромно международно значение през десетилетията. Провеждал се в Варна, преди да спре провеждането му там, а сега Бургас, отново на Черно море, е домакин. Сега думата е на Сара Нора. Благодаря ви, господин Вълчев. Искам да благодаря на Българската телеграфна агенция не само за подкрепата към нас, а за сериозната дейност, която развива за ограмотяване, просвещаване и посвещаване, надявам се, на населението. Нека първо ви представя нашите гости. Започвам от далечния край на масата. Премиер-солиста на Софийска опера и балет Никола Хаджитанев, член на и трите издания на журито на балетния конкурс, професор Маша Илиева, прима балерина, екс-директор на балета към Софийската опера, професор в Музикалната академия Панчо Владигеров в София, настоящия директор и прекрасната ни прима балерина Марта Петкова на балета в Софийската опера. И в този край сме организаторите Евгения Трофимчук и аз, Сара Нора. Благодаря ви. Както разбрахте, третото издание ще се проведе от 5 до 12 юли на сцената на Държавна опера Бургас, също наши партньори. Съжаляваме, че доцент доктор Александър Техелев не можа да дойде, но беше възпрепятстван. Ние имаме тяхната подкрепа изцяло, технически и всякак за провеждането на този конкурс и на съпътстващата го балетна академия. Имаме също така подкрепата на община Бургас
И трябва да кажа, че ние ги подкрепяме, защото Бургас е един от най-бързо развиващите се градове в България и много се надяваме, знаете, те са кандидат за Европейска столица на културата 2032 година. Ние ги подкрепяме и с каквото можем ще сме щастливи, ако нашето събитие допринесе тази кандидатура да стане факт. Сега ще дам думата на Евгения, за да започне с академията, защото тя всъщност започва първа балетната академия и там имаме новини, нови неща, които ще провеждаме. Академията стартира на 5 юли до 13 юли. Благодаря ти, Сара. Имаш още много неща, които трябва да кажеш. После. И пак. Мисия и стратегически важност на проекта Сара Нора Прима и Сара Нора Мастер като един проект, който всъщност не само подпомага на професията като балерина, а най-важно дава възможности на малките нови таланти и талантливите деца да се мотивират и наистина да намерят път, да се записат в балетни училища, да посветят се на тази прекрасна професия, защото все по-малко и по-малко имаме балерини, все по-малко има кадри, с които може да се работи, защото тази професия наистина е много сериозна. Човек трябва да бъде много посветен и много всеотдаен. Академия на Сара Нора Мастер точно това преследва, за да намира деца и от любителски школи, и от държавни школи, най-талантливи деца и да насочва ги в вече академическа образователна сфера, където могат да станат вече сериозни професионалисти. Тази година, освен балетна програма, направления за модерен танц, сме разработили с Сара, измислихме неща, за да и пък имаме и танцори, бъдещи професионалисти, които се занимават с съвременни техники и тези кадри в бъдещето така също трябват на доста театри, както в България, така и в Европа. За това имате възможност както деца, които се занимават с балет, с класически танц, така и деца, които се занимават с съвременни техники, да се запишат в Сара Нора Мастер програма. 9 дни, всеки ден от 9 сутринта до 2 през деня има професионални часове в стените на Държавна опера Бургас, където невероятни имена преподават. Ще ги изброя накратко, за да не ви взема много време, но наистина заслужават тези невероятни, сериозни хора, където споделят всички 9 дни своите умения и насочват деца в професия. Разбира се, професор Мария Илиева, невероятен педагог, голямо балетно име, както в България, така и в Европа. Така също Марта Петкова, прима балерина, всички я познаваме, балет директор на Софийска опера. Леонардо Яковина, премиер на Берлин щат балет и невероятен, разбира се, педагог от Хърватия. Айшем Сюнал, прима балерина на фландърски балет и балетен директор в Държавна опера на Истанбул. Никола Хаджитанев, нашия прекрасен, всички обичат го, премиер, солист на Софийска опера и преподавател в НАТФЕС. Коста Скафантарес тази година, специално сме го позвали, директор на балетно училище в Столун, уважаван хореограф, известен педагог за съвременни танц, съвременни техники, ще преподава точно в направление модерен танц. Огулджан Борова, премиер и специалист от Joffrey Academy of Dance, Америка, разбира се, и Владимир Ангелов, световно известен американски хореограф, Вашингтон National Opera, Кенеди Център. Така също, това е само част от педагоги, нови програми, които сме решили да добавим като пакет. Това е преподаватели, първо гримьор и
фризьор, които професионалисти от Държавна опера Бургас ще преподават допълнителни майстер-класове за нашите студенти. Така също господин доцент доктор Елица Луканова ще преподава стрейчинг в балета и известен български актьор Атанас Сребрев ще преподава актьорско майсторство в балета. Мисля, че има какво да научите, уважаеми мили деца. Заповядайте. Записване се продължава до 31 май на нашия сайт www.saranoraprima.org. И аз за допълня, че цялата тази професионална, почти 10-дневна работа ще завърши с един голям концерт за първи път тази година. До сега в първите издания нямахме възможност да го организираме това нещо, но мисля, че е изключително важно. На 13 юли с голям концерт на сцената на Държавна опера Бургас всички участници от Академията ще покажат на какво са ги научили нашите прекрасни педагози. Новото в конкурса тази година, което мога да споделя, че до момента, тъй като регистрацията ни започва на 1 март и приключва на 31 май, така че всъщност още сме в началото на регистрацията, но до момента мога да споделя, че имаме участници от 4 континента, от двете Америки, Европа, доста големи групи, Азия и за първи път Африка. Нека да не подценяваме обаче, да видим. Това е много интересно за нас. Мисля, че интересът е още по-голям тази година и предполагам, че участниците ще бъдат значително повече от миналата година, съдейки до моментните записвания. При нас на конкурса гала концерта ще бъде с официалната церемония по награждаване на 12 юли, където господин Вълчев сте официално поканен. Искрено се надяваме, че ще приемете отново в поканата да бъдете наш гост. И сега нека да дам думата на нашите гости, които са голяма и съществена част от тази организация. Марта. Благодаря. Аз искам да започна с това, да изкажа своята благодарност на господин Вълчев и на БТА, че са партньори на това наистина изключително събитие и много важно за нас, за целия балетен свят. Да благодаря на Сара Нора Кръстева, защото мога само да предположа колко е трудна работата да се направи нещо такова и по този начин брилянтно организирано. Наистина го оценявам и цялата тази среща с не само с моите колеги, но колеги от къде ли не, Сари, за което ти благодаря, защото този обмен е много важен. Създават се приятелства и много хубави контакти, чисто работни. Аз взимам участие за 3-та поредна година и в Академията, и като жури. Мога да кажа, че работата в Академията в началото беше едно предизвикателство за мен, тъй като все още мога да твърда, че са първи стъпки, но е много приятно да виждаш едни деца, които буквално за 10 дни израстват пред теб, които и те създават приятелства и някак си ставаме по-сплотени всички ние. И вчера си мислих и си давам сметка, че в малкото ни свободно време, когато се събираме ние заедно, ние говориме само за конкурса, за децата, за това кой как се справя, кой се развива. Така че респект към цялата тази организация, защото всички ние сме тук заради каузата, заради това, че обичаме ужасно много това красиво изкуство и се радвам, че имаме такъв стойностен балетен конкурс. Сигурно пропускам много неща, но още веднъж благодаря за отдаденото доверие и аз лично нямам търпение да стартираме. И аз ти благодаря, Марта. Тук пропуснах да акцентирам върху нещо. Не, че пропуснах, но тъй като много пъти сме го казвали, аз не обичам да се повтарям, но все пак може би наистина Марта ме подсети. Нашия конкурс е създаден от нас двете с много любов и на първо място с кауза.
Каузата на този конкурс е да се дава шанс на талантливите деца в тяхното кариерно развитие. В един момент, в който след COVID-а ние видяхме как изненадващо могат да станат много проблеми и в възрастта, когато те тръгват да си търсят работа, ние всъщност им подаваме шанс. И до момента за само тези 2 издания е важно да акцентирам, че раздадахме награди всеки един член на журито, защото това ние го говориме преди всяко издание с членовете на журито и всеки един от тях дава такива награди. До момента за 2 години сме реализирали 13 гастрола на големи сцени в България и по чужбина. Да не ги изброявам, за да не ви отекчавам, но все пак ето, тук са 3 членове на Софийска опера и балет, 6 спектакъла бяха на сцената на Софийска опера и балет. Това е огромен шанс за всеки един балетен изпълнител, още повече пък, примерно в по-малката възрастова категория, да стъпи на най-голямата сцена за балет в България. Но не само, имаше спектакли и на сцената на Държавна опера Бургас 2, в Стара Загора, в Солун имаше няколко спектакла, в Белград, в Италия. Раздадахме 11 обучения под различна форма, дали майсторски класове или целогодишни обучения, отново за България и чужбина, за Джофри балет, ето в Съединените щати, в Естония, Италия, Сърбия, България, Русия даже също. И това са едни много ценни за децата награди, които надявам се, те самите ще разберат, че им отварят вратите за в бъдеще. Сега, Маша, моля те, и ти имаше участие с балетна школа Маша Илиева. Започнаха тази година гастролите на сцената на Софийска опера и балет. Заповядай. Здравейте всички! Също от мен благодарност за това, че този конкурс го има. Благодарност на БТА в лицето на господин Кирил Вълчев, че ни подкрепя. И искам да кажа, че за мен е огромно удоволствие да бъда част от този конкурс. От една страна работата с децата, от друга страна да наблюдавам как понякога същите деца, понеже участниците в конкурса са и в академията, не всички, разбира се, но ги виждаш как от ден на ден стават все по-добри и по-добри. И за съжаление наградите са само по една награда, една първа, една втора, не можеш на всички да раздадеш, но и това е хубавото, защото напоследък в България се появиха различни видове състезания, така наречените състезания, където всички печелят, докато тук имаме класификация, която е изключително прецизна, тъй като ние сме 10 човека в журито, не зависи от мен или от някой конкретно на кое място ще даде, но и това, което преди малко каза Сара, че едно от, може би според мен даже и по-важно перо е това, че доста от младите хора получават възможност да се изяват на професионална сцена. И, както каза преди малко, в моята школа гостуваха 3 деца, 2 от Бургас, 1 от Варна. Те играха главната роля в представлението, което имахме тази година Снежната кралица. Беше много интересно как да се съчетаеме с локацията, с всичко, но се получи добре. Надявам се, че и занапред ще има такива награди и ще ги виждаме на наша и не само на наша сцена. И да пожелая успех. Благодаря. Искам палци, всичко да бъде наред. Ето, пропуснах да кажа, че и 5 трудови договора също дадаха, един от които беше в Софийската опера и балет, но може би за Софийската опера и балет и Никола ще допълни. Здравейте и от мен. И аз ще започна с благодарност и първо към господин Вълчев и БТА за подкрепата. И към Сара Нора, разбира се, за гласуваното доверие. Знаете ли, много малко неща в България така ми се струват стойностни с времето. Смея да кажа, че това е в момента
единствения професионален конкурс танцов балетен в България. Колкото и да се радвам за събития, фестивали, детски олимпиади и така нататък, Сара Нора Прима в момента в България остава най-доброто и най-компетентното в танцовия свят. Така че просто искам да спомена, че е хубаво държавата да се интересува от стойностните неща и да ги промотира и подпомага. За мен е изключително удоволствие, че конкурсът се развива. Всъщност от първата година, вече трето издание, конкурсът набира сила, вижда се това и в присъствието, в мотивацията на децата, в участниците, които, както каза Сара, спомена, са от вече 4 континента, което е доста сериозно значение придава на конкурса. Цялото жури, което се съставя от професионалисти, изключителни професионалисти, гарантира и значимостта на наградите. Искрено стискам палци наистина за конкурса да намери своето бъдеще и да му се обръща повече внимание от държавата. На добър час пожелавам и на всички участници. Самата работа за такъв тип конкурс, искам да спомена, че вече надгражда професионализма в едни млади таланти. Да, общо взето наблягам на това, че нещата са доста професионални и се радвам, че се случва в България да имаме такова събитие. Благодарение на Сара и Евгения най-вече. Двете. Да, благодаря. За да не отекчаваме много, може би след думите на Никола е хубаво все пак да изброя членовете на журито и тази година. Освен тук присъстващите от българска страна, ще бъде и Веселка Василева, директор на Държавна опера, на балета на Държавна опера Русе. Отново Леонард Яковина, премиер-солист на Берлин Щатсопера, по-настоящем съветник на министъра на културата, ето там си ценят хората на изкуството. Айшем Сюнал, директор на балета в Истанбул. Оголджан Борова, директор на Джофри балет. Аз днеска съм много разконцентрирана. Простете ми, Ана Павлович, директор на Народния театър в Белград. И за до година вече, тъй като наистина организацията по този конкурс е много сложна и тя навлиза в 2-годишна подготовка, всъщност 1 година не стига. За до година също имаме много сериозни имена, които са потвърдили участие да бъдат членове на журито, което за сега ще запаза в тайна, но ще е сериозна изненада за до година, наистина такива световни суперзвезди. Ако има някакви въпроси? Няма. Няма да благодарим. Да си благодарим още веднъж. Да, за това партньорство. Да кажем, че БТА подкрепя този конкурс, защото в него виждаме нещо, което откриваме в нашите архиви още от 1964 година до сега. Тогава за първи път в света, именно в България, се провежда международен балетен конкурс. И България трябва по всички начини да се опитва да пази това първенство, защото последвалите големи балетни конкурси от Москва и Киев до Ню Йорк и Осака в Япония са правени по модела, по който България прави първия си конкурс през 1964 година. Да, може би тук е момента, защото така много неща се чуват в пространството, да кажа, че понеже няколко пъти акцентираш върху Варненския конкурс, за мен също, за всеки един от нас това е голяма трагедия, че го няма. Но може би тук е момента да кажа, че ние по никакъв начин не сме свързвани с това, че го няма, защото пък получаваме негативи, защо пък ние сме направили. Всъщност ние продължаваме традицията, а това, че го няма, не зависи от нас и ние не сме виновни за това, че го няма.
Ако някой иска да ги търси виновниците, да ги търси на друго място. Ние се опитваме да създадем нещо, което липсва на професионалните балетни артисти в страната и го правиме. Слава Богу, със съвсем различен регламент, по съвсем различен начин, така че да не бъдем обвинявани, както чувам от различни места, че сме пренесли Варненския конкурс в Бургас, не е съвсем различно. Даже нещо, което аз лично допринесах на Варненския конкурс, създавайки наградата на Софийска опера и балет, когато и аз бях художествен ръководител на балета. И се оказа, това е една от най-търсените награди. Сега ние с Евгения развихме в пъти тази идея да се помага на артистите с трудови договори, с гастроли, с обучения. Така че всъщност конкурсът е съвсем различен и ние създаваме, а не рушим. Аз ще допълня тук като последна точка. Аз много благодаря на Сара Нора за това, че 2 години, колкото я убеждах, че трябва да го направим и го я молих да помисли с това нещо и много съм я благодарна, че накрая и пък съгласих се да направим този проект. Да, много е сложно, много усилия в течение на цяла година, борба с всички неща и буквално на ентузиазъм го караме с подкрепа на различни структури, когато има възможност. Да, искрено се надяваме, че и тази година разчитаме и на подкрепата на Министерството на културата. Сигурни сме в подкрепата на община Бургас и тъй като днеска всички сме почнали да си благодариме, но това е много хубаво, защото тази дума все по-рядко се използва в България. Аз отново благодаря за подкрепата на всички и тук присъстващи и тези, които не са днес тук. Ето в случая директора на Държавна опера Бургас, доцент доктор Александър Текелев, който не можа да дойде, но има много хора, които ни подкрепят и за нас тази подкрепа е много ценна, защото наистина за момента го караме на ентусиазъм. Благодаря на всички ви.